Channel switched. Ти си рекордва, бе. Buddy Хубаво. joined your channel. Я запей пак, бе. Пандата. Ако една User entered your channel. която носи любов и светлина, не си отивай, не дей не ме махтя. Махтя! Не дей не ме оставя. Инвалид. Fuck you, бе! Че? Ще ти чупа краката, ще бия по главата, бе, пичага. Абе, ще ти хакне една пишка по челото и ще ти тюпя двете очи, бе. User disconnected from your channel. Не си отивай, а погали ме и най-лично целуни ме. Благодаря ви много. Браво, браво! Браво, браво, да. User entered your channel. Че да изкара? Утре бар. Ай, от тук. Това е Дидо, това е Дидо. Дидо, обичам те. Значи, ти си ми Андро, всичко. това не е ли брачетка ти? Не. Значи, Дидо, ти си ми всичко. Ти си ми повече от космите в газа. Ти си ми абсолютно всичко. После това отива в сайта. Не в моя. Значи, искам да поздравя всички от сайта. О, да. И аз те обичам, Дидо, направо без тебе не мога да разбереш. Значи, ти си по-голям от на Мартинския бето, брато. И... Те обичам... User disconnected from your channel. Така, значи, докъде бях стигнал да пламене, значи много те обичам. Кога ще учам волейбол, не знам, брато. Ама, значи, за топка може да използвам на User Мартинския entered your бака. channel. Така, Пандо, тебе адски много не те обичам. Значи, садваш се само докато почна да пея. Не знам защо, явно толкова добре пея, че направо се садваш. Тотално ангически се садваш! Не знам просто какво да правя. Те, че можеш да левкаш спокойно, да си плачеш долу. Искаш, пламеш си да даде кърпички и долните сегащи. Те, Ламерин, който си падал няколко гора с тебе, него ти не те знам кой защо си. Дистърпи тебе не те знам, феномена, значи имаш най-тъпата рода на света. Значи, пожеланието пълната се разболят от спин, толкова нагли, нагли като кокошките на село, сега толкова горите с то пак така, бе, мънгамо тъпа да има. И просто не знам, имаш тъпа рода. И доенци си тъпи, чека ми родата ти по-тъпа. Значи, брачетките е толкова User смотана, entered your че... channel. То, Монстър, нов има. пръстиш космите на газа и те пак порасват. А пък сестра ти, значи като почна да я бия, тура и с мен, майка му, тура и с мен. А за гената, какво искаш да казваш? О, гената ли? Гената, значи той е моята истинска любов, след Дидо. Значи той е толкова дебел, толкова три вибратора трябва да му бутна в устата, брато. Той събира вътре като на катерици, такива. Вежди вътре, направо събира челади, лешници, къцките камъни, тирове, самосвали, белази. Напееш камъчката от Драгойл, къцките цялата кариера мога да бутам вътре. Не знам. А за Той- Марти? О, Марти, значи той е много красив, да, дебеличък, не е малко закръглен, приятно бидонски закръглен. Два-три обраче и ще мини и започва да варим ракия някъде. И да, педал е голям. И сега като за край спее една песен. Да ти ба родата, да ти ба. Да, бе, Коя искаш? да искам, значи. Така. Тя сега седи, коя песен не спее. Коя песен да си пея? Как не спее, айде. А? Не. Не, сега на китайците не ти пее песен. Не знам, кажете песен. Някоя на Азис. Хайде на морето, качи бебето, карай там където няма да се спи. Хайде на какао, всички ще са бяло, цяло загоряло, Мартине дебела. Хоп-хе, хоп-хе, и записа ми от тарикати, иска само абонати, да ме мачка с Мазарати, да идем пламен на богати, иска мачка на Мазарати, да ме шиба за богати, да ги хватя в Ферари, да има ламеринко на дървото. Рак-та-та-так, рак-та-та-та-так,
Всичките сте гейове педали. Рак, так, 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 рак, так, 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 так. Дай багаза ви под ката. Благодаря ви много. Да? Дами и госпожа, уважаеми зрители на Народното Не събрание бе, направо в Република последната реплика, бе. Арудърма! Арудърма! Ти че пък гласа като фана, Арудърма! Дръж ме ще губя! Плане, дръж ме ще губя!